Казвам се Йордан Йорданов от град Горна Оряховица, България. Работя от 5 години като шофьор в Англия и от 3 години ми откриха астигматизъм. Беше ми зор да карам така, не можах да свикна с очилата. Постоянно почивах по пътищата и се гледах другите шофьори как карат. На мене не ми беше лесно. И така имам двама колеги, които идваха тук, споменаха и постоянно отлагах, но тази година вече се реших. Дойдох, видях, че всичко е окей, посрещнаха ме прекрасно, доволен съм от операцията и искам да благодаря на всички и да кажа някой, ако има такъв проблем, нека заповяда, дори и само преглед да си направи, страхотно е. Благодаря.